Започваме лице в лице с Емил Хърсев, с Любомир Дацов. Любомир Дацов е бивш заместник министър на финансите. Емил Хърсев го познавате, финансов експерт. И с двама души, това са Васил Кендов и Маринела Шикова. Те пък са автори на исканията, които ви отправихте към банковата система, ли да ги кажем, към хората, които управляват банките в България. И към закона, може би. Бунт срещу закона. Не бих казала, че сме автори. Ние обобщихме една тенденция, която се развива вече в продължение на 4 години. Представлявам 2 фейс-групи. Добре, аз предлагам, понеже очакваме всеки момент да ни прекъснат, може би, от президентството, да започнем бързо по всичките ви искания. Кое според вас е най-важното и най-неотложното? Да го кажете, защо го искате и веднага да дадем възможност на нашите гости да отговорят дали това може да се случи или не. Директно ви казвам кое е най-важното и най-неотложното. Преди 4 години аз имах личен проблем. Присъединих се към фейсбук група и установих, че банка нарушава моите права на потребител. Отправих директни питания към БНБ, към Комисия за защита на потребителите, към омбудсмана, в последствие и към съда. И в рамките на този 4 годишен период аз установих, че моите права са били нарушени. Как? Чрез едностранно повишаване на лихвата и нарушение на методиката по моя кредит и добавяне на трети компонент към него. Това ли е най-важното искане, да не се повишават лихвите по кредитите в процеса на един договор? Всичките искания имат еднаква тежест, защото в момента потребителите на финансови услуги в България първо не са информирани, че техните права са нарушени, на второ место нямат ефективни способи за защита съдебна и извънсъдебна и на трето место липсва адекватен надзор върху дейността на търговските банки. Вие потърсихте ли някакъв контакт с... Хърсев, да чуем това, така ли е, както казва вашата колежка? Категорично сигурно е, че върху дейността на търговските банки има надзорно и в рамките на приетите европейски директиви и българския закон. Той не предвижда обаче закон надзор на Централната банка върху търговските условия, при които банките предоставят услугите си на своите клиенти, били те търговци или потребители. Що се отнася до липсата на съдебни способи, струва ми се, че всеки у нас граждани знае, че, разбира се, в България има съдилища и никой не е забранил да бъдат подавани каквито има изпечелени дела, доколкото аз знам. Има изпечелени дела, очевидно. Но и че сега друг е въпросът колко е ефективен, колко е бърз, колко е труден, колко човек си губи времето и защо трябва да го направи. Разбира се, аз примерно си мисля, че един от главните проблеми, специално на съдебната защита, съдебните механизми за защита на потребителите са затруднени най-вече поради квазифискалните форми на облагане, наложени от държавата. Това е съдебната такса, която е пропорционално висока, една от най-високите в Европа. Би могла се спокойно, примерно, държавата да се откаже от такси за потребителите. Само да попитам преди да довършите. Вие потърсихте ли парламента, където всъщност трябва да се реши този проблем, с съответните закони, с регламенти, които трябва да бъдат приети? Да, аз имах конкретно предложение за нормативни промени, което беше отправено до народните представители. За съжаление, до този момент не съм получила желание за обсъждане на нормативната уредба. Значи народните представители към кои персонално, може би, колеги могат да посочат, защото ние сме група от потребители, които насочваха към всеки един от своите народни представители. Но като пример в момента мога да ви кажа за последното си искане за парламентарен контрол над дейността на БНБ и за това доколко тя спазва закон за кредитните институции и осъществява адекватен надзор. Аз отправих персонално искане от мен до моите народни представители от 26 избирателен район. Нямам отговор от тях до този момент. Нямате отговор. Добре, да вървим нататък. Сега, вие доволна ли сте от това, което ви каза Хърсев? Защото се оказва, че има контрол, съдебен контрол има, но вие смятате, че той не е ефективен. Става въпрос за недостатък на нашата система, при която първо съдебният контрол нито е бърз, нито е ефективен, а както каза господин Хърсев, той е продължителен във времето и е доста скъп. На второ место липсва всякакъв механизъм за извънсъдебен контрол, поради което ние предлагаме стъпки. Например, финансов омбудсман. На трето место... Различно от Константин Пенчев. Точно така. И бих искала, ако имам възможност за всяка една от тези точки да обсъдим аргументи. Не може да свърши тази работа Константин Пенчев? Господин Пенчев в своята подкрепа, изразена до нас в 2010 година, изрази тревогата си за констатираните нелоялни търговски практики, но той заяви, че за съжаление не може да се меси в спорове, в които страни са частноправни субекти. Ето господин Дацов, който е бивш заместник министър на финансите, да каже сега за финансов омбудсман, може ли да има към Министерството на финансите, може да бъде той примерно. Но това е по-скоро правен, това не е икономически въпрос.
Но вижте, ние имахме тук един такъв спор за специализиран финансов съд, ако се не лъжа, или изобщо специализиран стопански съд. Тоест, като почнеш, това може да бъде създадено към всяка една институция, нещо специализирано, доколко е ефективно от общото изключение, когато правиш нещата, нали, това е друг въпрос. Когато не се опитваш да направиш общата практика е ефективна, да отговаря на обстоятелствата, а се търсиш някакво изключение, това обикновено не работи. Така че вместо по-скоро да се върви към промяна на общата практика, защото това е юридически въпрос. И бързина на съдебната система. Това не е икономически. Кажете вие, Това е много ключов ваше? момент и не трябва да се подценява. Значи, виждате всички тези протести, които са в момента, те са породени именно от липсата на диалог. Може би всичко трябва да се илюстрира с един прост и обикновен пример. Ако вие имате кредит и спрете изплащането на този кредит или банката наруши някакси правата ви по този кредит, вие трябва да търсите справедливост в рамките на българския съд. Там обаче, докато се назначи първо заседание за едно дело, минава една година. Това не е порок на банката. Това е порок на съдебната система. Това е порок на защита на потребителите. И на законодателството. Съдебната система явно така работи. Тя не може да я направите по-ефективна. А вашето жилище по въпросния член 417, който е едно от нашите искания, банката, тя не се подчинява на тази съдебна система. Нея закона я пази. Тя казва, добре, в рамките на една седмица аз мога да си извадя изпълнителен лист, ако банката сметне, аз ако трябва да си търся правата от банката, трябва да чакам една година за назначаване на първо заседание. Тази една година ще Само да обърна внимание, че това тук не е верно. Значи в момента, в който, примерно, си издаде изпълнителен лист, вие можете веднага да го спорите, имате право на особено искане, а именно спиране на изпълнението. И това няма да ви отнеме нито 10 години, нито 5. Точно за седмици се решават тези особени искания. И до тогава гарантирам ви, че бихте могли да си защитите жилището. Няма такава практика. Няма такава практика. Това не е верно. Това не е верно. За съжаление, само исках да ви попитам, вие сте юрист, вие сте икономист. Сега, нещо друго обаче само да обърна внимание. Значи по този въпрос има произнасяне на Конституционния съд. Значи ние може да си тълкуваме законите както искаме, но в крайна степен, ако не вярваме и в съда, ако и на присъдените от съда актове не обръщаме внимание, Моят въпрос е как е решено в чужбина. С финансов омбудсман. Това исках да разбера. Ако ние тук страдаме, ако ние се чувстваме ощетени, правили ли сте консултация в нормалните, както ги наричаме, европейски страни? Какво ще направи финансовия омбудсман в тази ситуация? Спорове по нещо решаване на Конституционния съд. Значи, чакайте, финансовия омбудсман, говорим за него в момента. Това нещо според мен, всяка специализирана администрация може да се създава. Аз не мисля, че това би пречило. Напротив, аз мисля, че това е... Специализираните администрации се влияе по всякакъв начин. От там, откъдето си получават парите. Ако въобще има нещо гражданско, което трябва да се контролира в тази държава, това е фигурата на финансовия омбудсман, който защитава интересите на гражданите. И така е решено в така наречените нормални страни. Навсякъде. Да. Добре, издигаме глас да си имаме финансов омбудсман. Това е едно предложение, което може да бъде дадено да бъде решено още от това народно събрание. Още от служебното правителство. Не, от служебното не може. Все пак изисква законодателно. Трябва да се направи уточнението. Не трябва да е под егидата на някоя държавна администрация. Не може да е под егидата на БНБ. Не може да е точно така. Ако има нещо въобще, върху което трябва да влияят гражданите. С отделен бюджет. Точно така. Дали ще е с бюджет? Не се знае дали трябва да... С отделно финансиране със сигурност. Не, изчакайте. Това нещо навсякъде се финансира от банките. А банките да го поддържат него. Банките ще го поддържат. А не държавата. Точно. Той няма ли да стане техен роб, така да се каже? Зависимости на банките, понеже рекламират при вас. Е друго решение и аз не знам дали търговските банки ще бъдат съгласни. Значи, това е една установена практика. Има доста държави, където такава институция съществува. Би могло да се приложи опита им и в България. Искам обаче да кажем няколко изречения във връзка с вашето предложение за фалит на физическите лица, нещо, което смятам, че го има в доста държави. В България наистина няма фалит на физически лица. Физическо лице не обявява фалит, нали така? 24 държави от Европейския съюз. Го имат като и въпросът е кога и България ще се присъедини към тях. Защото това е способ да се отсеят длъжниците, които наистина не са в състояние да изплащат своите дългове, от другите, които са неизрядни и по принцип не желаят.
Това е един оздравителен способ. Аз съм страстен защитник на идеята за личната, така наречената потребителска несъстоятелност. Струва ми се, че отдавна български законодател е в дълг. Това какъв въпрос ще реши? Дайте пример. Значи, общо взето ще изчисти нещата, не ще е ясно и до кога, примерно, едно физическо лице, един потребител може да бъде преследвано от своите кредитори за неплатени дългове, след като... Да, обяснете какъв проблем. Да, дайте конкретен случай с конкретно решение. Казуистично го обяснете. Да, точно така. С пример. Значи, вие сте човек, който няма възможност да си плаща кредита поради една или друга причина. Идват частните съдебни изпълнители, запорират ви заплатата, ви оставате с 100-200 лева на месец да живеете, оправите се. Така. Ако обаче се въведе този закон за фалит на физическите лица, вие няма да има нужда да укривате доходи. Защо? Защото имате ли явен доход, взима ви го. Частният съдебен изпълнител го прибира. Какво бихте направили вие като човек? Аз лично бих минал на по-ниска заплата. Официално. Знаете, че това е практика в цялата държава. Аз не виждам да има спорт тук. Така е, но го обяснявам като казус. Минали на по-ниска заплата, плащам по-ниски данъци, по-ниски осигуровки. От това всички страдаме. Затова, за да няма такива, как да кажа, заобикаляния на закона и на правилата, много е просто. Минава си една процедура, казва се, този човек вече няма кола, няма апартамент, няма доходи, нали? Ами оставете го да съществува този човек. Да разполага не с 200 лева, ами с 500 лева на месец. И да има краен период, след който той ще може да има и кола, и жилище, и ще може да стане отново. И ще може да плаща данъци. Аз пак искам да попитам, защото за нас това е много важно. 20 години след промените ние все още се чудиме как е в нормалния свят. В Европа как се решават тези проблеми? Различните страни имат различни практики, но наистина потребителската несъстоятелност е един изключително разпространен инструмент. Не съм проверявал. Добре, жестокостта при нас най-голяма ли е към потребителя? Хайде така да попитам. Не, далече сме. Много сме далече. Далече сме. Много сме далече от средното за Европа. Вие тези искания към кого ги отправихте, за които ние коментираме в момента най-важните? Това има и още, но за съжаление, точните адресати днес не присъстват в студиото, защото сам разбирате, че част от исканията ни касаят нормативни промени. Друга част от исканията ни са претенции къмто Комисия за защита на потребителите и банков надзор. Биха могли да бъдат решени от следващия парламент, защото този едва ли в рамките на тия седмица или 10 дни ще хубаво е да се постави като дискусия, защото ние се опитваме да ги направим публично достояние, включително да информираме широката общественост, че има такъв наболял проблем, че са налице неоснователни обогатявания на банките, че неправомерно са завишени лихвите и че хората имат права и трябва да ги защитят. Имат права. Това искаме да кажем. Аз съм абсолютно намерен. Първа точка, която е най-важна. Накрая обаче имам към вас двамата един въпрос във връзка с една информация, която дойде днес. Тя е оповестена на консултативния съвет при президента. Министърът на финансите в оставка Симеон Дянков е казал, че фискалният резерв с днешна дата е 4 милиарда и 10 милиона лева. Според него държавата не е пред фалит. Има достатъчно средства. Това, което мен ме притеснява, е една статистика, свързана с увеличение на размера на просрочените задължения на общините, където са увеличени с пъти някъде. В сравнение, да кажем, с 2009 година. С пъти се увеличи. Кажете ми, стабилна ли е държавата финансово според вас? Има ли някаква опасност за държавата или не? Значи, според мен нищо не се е променило от 2 седмици насам. Държавата е стабилна, конкретно и за фискалните резерви. Колегата Дацов е изключителен специалист точно в бюджета. Мисля, че той най-добре знае какво става. Ами зависи как искате да спекулирате. Искаме да кажем истината на хората. Да разведря малко обстановката. Защото, например, Радосвет Радев наскоро каза, че точно Румъния, когато е била най-стабилна и с най-ниските дългове, и точно тогава са застреляли Чаушеско. Общо взето, защото просто зад фискалната стабилност тогава в Румъния, по-възрастните от нас се спомнят 6 години глад, 2 часа ток през денонощието, защото трябваше да се изнася, целият петрол нямаше бензин, защото трябваше да се изнася и даже онези 3-4 стоки в супермаркетите в България в началото на 90-те години, които ги имаше, се виждаха на румънците разкош. Така че фискалната стабилност е нещо много условно. Факт е, че няма ли еднозначен отговор? Финансово стабилни ли сме? В финансите няма еднозначен отговор, както и навсякъде. Зле ли сме или добре сме? В смисъл, не сме добре, но това не означава, че сме пред фалит. Въпрос на политика, която трябва да се следва. Аз лично съм против това, че
фискалният резерв в момента слезе на нивото около 4 милиарда, защото по закон той трябва да се поддържа малко над 4 милиарда, между 4 милиарда и 200 и 4 милиарда и половина. Кой носи отговорност за това, че нарушен закона?